Ако в момента мълчаливо се посвещаваш на това семейство, моля, първо не подминавай. Вярвам, че днес Бог иска да изпрати тази молитва на теб и твоето семейство. Скъпи небесни Отче, благодаря ти, че ми даде този дом, благодаря ти, че имам тези близки и ти благодаря, че никога не си ни изоставил. Господи, признавам, че много пъти се вглъбявах в работата и живота си, пренебрегвайки чувствата на семейството си. Понякога казвах неща, които не трябваше. Понякога заради стреса пренасях емоциите си от дома. Понякога нямах търпение и не се опитвах наистина да разбера най-близките си до мен хора. Моля те, прости ми и обнови сърцето ми. Моля те, върни прошката, толерантността и любовта в нашия дом. Нека къвгите стават все по-малко в разбирателство, а разбирателството все повече. Нека оплакванията намаляват, а благодарността се увеличава. Нека безразличието изчезва, а споделеното време расте. Господи, моля те също да благословиш ежедневната ни работа. Дай ни мъдрост да се справяме с предизвикателствата ни всеки ден и осигури всичко, от което семейството ни се нуждае. Нека трудът ни дава плод и нека ръцете ни бъдат благословени от Теб. Поверявам и децата си на Теб. Моля те, пази ги при всяко излизане и прибиране. Дай мъдрост, пази ги от всяко изкушение и ги води по пътя на праведността, така че през целия си живот да желаят да се боят от Теб. Господи, желая отново да предам този дом в Твоите ръце. Нека Ти живееш в нашия дом и в нашите сърца. Моля се в святото име на Господ Исус Христос. Амин. За кое нещо в дома си най-много искаш да се помолиш напоследък? Ако желаеш, можеш да споделиш в коментарите, за да се молим един за друг. Може би се сещаш за някой, който мълчаливо поддържа цялото семейство, но рядко бива питан дали е уморен. Нека тази молитва му донесе малко утеха и сила. Ако искате да научите истината за семейството, молитвата и взаимната любов, да разберете как наистина да поверите семейството си на Бог и да се научите да градите дом, изпълнен с любов и мир чрез Божието Слово, заповядайте да ни пишете на лично съобщение или кликнете върху линка в профила ни, за да се присъедините към групата за изучаване на Божието Слово. Нека изучаваме Словото заедно, да се насърчаваме взаимно и да градим домовете си върху Божията любов. Амин и слава на Бога!